Това е първата рисувана картонка, която направих. Тя беше само проба и се оказа, че не съм намерила правилния начин за не за рисуването, а за обработването на картонките. Разбира се, като всеки първи опит е по-недодявана, по-неизпипана, въпреки това стана симпатична, но понеже все още не знаех как трябва да се рисува, ето колко лесно и пада боята на една картонка, ако не се обработи съответно. И след известно време, каквото и да я направите, боята и ще пада. Въпреки това стана ще бъде симпатична и приятна, но както може да се види, шивичките са по-недодялани, по ризата няма така конкретни шивици, така че имам планове да я направя наново, на който му е интересно и следи моята как да кажа, афера с картонките. Надявам се, скоро ще направя едно клипче, за да покажа какво се е получило в крайна сметка от тази картона, след като е била направена наново, защото според мен няма да има мегдан да се преработи, директно ще я изчистя цялата и ще я нарисувам наново.